на синдиката отговаря за образованието и е член на инициативния комитет за правата на бедстващите граждани в Пловдив. Съветник от ДПС. Първата точка, която е най-важната за всички нас, това е образованието. От години насам вие много добре знаете, може би от 15 години, както господин Христев го няма в училището, да е жив и здрав този човек, той е починал вече, лека му пръст. Той учеше целият квартал, ние учихме по негово време и знаем да говорим български, знаем да четем, знаем да пишем. Всички негови ученици знаят да говорят български и да пишат. Но откакто се пенсионира този човек и господин Мухтарев влезе в училището, в Пенчо Славейков и в другите училища е същата история. Децата завършват без да знаят да четат, да пишат. Истина ли е това? Кажете го да го знаят! И до кога ще продължаваме така? Аз лично си записах детето при господин Антон Карагьозов по програмата на Америка за България. Тя учи в Христо Гиданов до панаира училището и всеки ден аз се притеснявам за нея, дали се случи нещо там, да не се загуби, постоянно извъна по телефона, верно извозват ги, да са живи и здрави, но това е един голям пример за нас. Бях пред директорката Аврамова лично с господин Колен, професор, доктор на науките, преди 7 месеца. Трябваше да направим родителското настоятелство в училище, което да може да контролира парите в училището, за да не може да ги крадат. Защото те горе-долу по 700-800 хиляди лева крадат на година. Представете си за една година с тези пари ние какво може да направим за тези деца. Говорим за всички училища, не само за Пенчо Славейков. Учителите сигурно са забравили да преподават материала вече. И това трябва да спре. Искам грамотни родители, които да могат да влезат в настоятелството по училищата и да може да контролираме ние парите. Да направим зали за децата, да направим училището така, че децата да не излизат от училище, да учат английски, френски, немски, турски, ако знаят перфектно, има и някои знаят и цигански. Тези деца, като завършат и ако знаят да говорят на български език, да знаят да четат, да пишат, да знаят английски и немски, френски да знаят. Представяте ли си тези деца на пазара за работа, дали няма да ги приемат някъде, дори да не е в България и в други места, по хотели, по банки, навсякъде могат да работят. Обаче, умишлено не ни обучават нас, за да има кой да им чисти боклуците. Сега искам да направя един експеримент. Вчера бях на патронния празник. Аз бях там сам. 120 учителя от Пенчо Славейков всички скачаха върху мене, защото ги обвинявам, че не ни учат децата. Втория, третия час даже им казват да си тръгват. Това до кога ще продължава според вас? До кога? Искате ли да продължаваме по този начин? Сега ще ви направя един експеримент. Искам да кажа и нещо друго. 2 седмици имаше едно дете записано в училище Пенчо Славейков. Изкарахме го оттам и го записахме с дъщеря ми. Не знаеше да говори български, не знаеше да чете и да пише. За 2 месеца се научи да чете, да пише и да говори на български език. А нашите деца 8-10 години учат и не могат да се научат. Защо? Защото учителите не искат да се гледат работата. Сега ще направя един експеримент с моята дъщеря. Ще ви кажа няколко стихотворения. Богу, мъничко букварче, мой учителю любим, весело ми
макар че трябва да се разделим, че ми разкри ми АБВ-то с тия чудни стъпалца към науката, където мамят нейните слънца. И макар да минавам в клас по-горе, по-висок, никога не ще забравя твой първия урок. Айде още едно. Моя тъй любим буквар, моя най-добър другар, се разделям в този час и благодаря му аз, че ми даде радостта сам да мога да чета. Айде още едно стихотворение и приключваме. Моливчето над листа снежен, нека всеки е прилежен. Писъмце да пише кратко, мили бабо, мамо, татко. Благодаря. Кажете сега, нашите деца с какво са по-малко от нея? Защо да не са всичките така? Не искате ли другите деца да бъдат като нея? Тя е първи клас в момента. Знае да чете, знае да пише. Искам всички деца да знаят да четат, да пишат. Утре като отиде да постъпи някъде на работа, като му дадат молбата да я попълни, да знае как да си попълни молбата.